И един хубав ден в залата да. реши да отидеш на кастинг ли? Не, как се получи, не това? беше. Кажи ми как как отиде ти в Азергена? Предполагам, че ме поканиха за Ергена заради момента, в който се намирах. Уху. Имам предвид, а, бях след раздяла, бях изключително активен в социалните мрежи, изключително активен по нощните заведения. А, един ден просто получих съобщение във Facebook, в Messenger, където един господин ми писа, който дори нямаше профилна снимка. Имаше само mm. инициалите си. SP, няма да, да забравя. Ми пише, здравейте, аз съм. Еди, кой си, представи се, нали? А... Представито съм на. Еди, коя си, менеджерска компания, не менеджерска, прощавайте, процентска да. къща. А... Бихме искали да ви поканим на една среща. И аз такъв чета с съобщението, но не пише въобще за какво става въпрос. Аз разбира се. А, беше написано още телефон с контакт. И аз му оставих веднага телефон за контакт от любопитство. Какво... Да, да, да. Какво точно? За ми буквално след 10 минути. А, здравейте, отново повтори цялата визитка. и каза, кога би, би, би било удобно да се срещнем, за да обсъдим една идея с вас. Не е било начи кастинг? Не, те не така си ми звъннаха, да, и аз седа и, нали, добре, а за, на каква тема ще е среща, какво ще правим. На този етап ще е строго конфиденциално и ще можем да ви представим повече детайли, когато се видим. Накараха ли те да подпишеш NDA? Не, а. тогава не, но бях много озадачен и разбира се, любопитството в мен провокира да се съглася. Отидох на въпросната среща беше една по-малко от тази стая. Mm -hmm. а, седнахме на кръгла маса, аз само от едната страна, от другата страна имаше 4 човека mm -hmm. и една огромна телевизионна камера, като в студио за новините си представи в тази стаечка и така насочена към мен. Mm -hmm. а, един от господата ме попита дали имам нещо против това да се заснеме интервюто. Отговорих, че не се притеснявам. Аз до тогава зад гърба си имах повече от 13-14 музикални клипа и не ме притеснява камерата. Mm -hmm. Притесняваше ме по-скоро какво ще говорим. Нали? и, се започна един кръстосан разпит на всякакви теми въпроси. Аз стоях и буквално всеки от тези четирима човека ми задаваха въпроси. Аз отговарям на единия. още не съм си довършил изречението. Друг ми задава въпрос. И бях постоянно така. И в един момент вече, като че ли се едно си измориха след около час, то аз аз изморих да им отговарям. един час въпрос. Да, един час. Може да ми се стори от час, може и по-малко да е било, но наистина беше да, да. страшно дълго време. И те спрях и почнаха да се поглеждат да го имаме ли какво още да го попитаме? И аз тогава ги прекъснах казах: Добре, може ли аз сега да попитам? Аджева, защо <сълт> съм тук? Да, What и какви с тия въпроси. Нали, аз никога не бях разпитван по този начин. И то е много странно пак казвам, защото не бяха на една конкретна тематика да. бях бяха от всякакво естество. И те, разбира се, да, извини ни, чувал ли си за дебечора? отговорих не. Ами това е едно американско предаване, правата ги държи Warner Brothers, а, става въпрос за един млад мъж, който разбира се е реген и търси любовта Девълги, сред 22 кандидатки. Как а, ти се така. струва? И аз се засмях тогава и ми, струва ми се чудесно, нали? но аз не търся любовта. И те, ама защо? И... Ти тогава си имаш приятел? Не, нямах. Нямаш. Аз бях в раздява. Тогава ми отговорих, че сега ще прозвучи надуто, но аз никога не ми е липсвало женско внимание и винаги е било супер лесно за мен да, да го получа, ако имам нужда от такова. А, разчарован наскоро от любовта, защо ми е да търся отново любовта? Да, нали? да, да. Всеки смятам, че е по-добре да се излекува раните и да осъзнае какво търси, какво иска от живота си, не само от половинката си, за да може нали, да продължи напред им го обясних това и те казаха, ама то, ти вярваш ли в нея по принцип? Казах, разбира се, аз съм страшен романтик и вярвам mm -hmm. в любовта. И те, значи, знаеш, че тя може да те открие на всяко по време. и тогава да се е съгласих, похвати, да, разбира се, да. си да, така е. И в последствие да а, попитах ги вече къде възнамеряват да го снимат, когато казаха Турция, обаче аз отказах категорично no. и не знаех как да го направя. Я аз сега ти погласа ми, че нещо ме притеснява и се опита да ме провокира и аз изплюх камъчето супер директно. Казах и така и така, обадиха ми се за едно предаване, каза се по един кой си начин, тя реагира като може би никога друга жена. Аз мисля, реакцията ти беше бе? толкова нетипична. Абсолютно. Стига бе. Буквално ми Подкрепите. каза, тя се развълнува повече от мен. Аз, аз бях категоричен, отказах. Нали? Тя тогава, вау, това е невероятен шанс за теб, ти трябва да отидеш. Това е, просто не знаеш колко ще промени живота ти, и колко уникална възможност а, ти е предложена в момента. И аз бях, С на телефона, така се спомня тогава, защото шофирах. И стоя и, и просто загубих представа къде се намирам на пътя. Те е много малко. Аз започнах да гледам в огледалата, нали? Мислех да отбия на Варини. Наистина не осъзнавах как тя реагира. И дали а, това. Чаках сега някакъв момент, провали провалиме нещо. В същото време си казвам, защо да ме проват? А ние нямаме нищо. И, и си казах, вау. Ами, може би наистина трябва да приема. Тази... Може би и, тя, тя е била човек, който е. Ами, те всички от тогава. То, от всички, с които споделих тогава, е, всеки буташе. И на мен да ми бе се обади, аз ще я така, защото да. това е уникална възможност. Да. Няма да дойде пак. Вероятно, ти си бил да. наясно, че това нали, е. има други предавания, и други проекти, и други да. успешни неща, но Мерген е един път. Да. Да, нали? <рък> <рък> Отилаш... и, и... се прибрах къщи така. А... Последствие се видяхме няколко пъти още с нея и всеки път тя ме надъхваше. Всеки път отиди, това е страхотна възможност, нито тогава нямахме чувства. И това може би беше много а, удобното в този момент, че а, тя наистина гледаше на ситуациите на нас като на приятели.